Здравей! Казвам се Лео и това е любимата ми игра. А аз съм Лея. Обичам да играя тази игра със семейството си. Най-добрата част за тази игра е, че тя може да се играе по всяко време на годината. Тя не изисква допълнително оборудване и може лесно да се ползва навсякъде. Да играем заедно. Съберете семейството си. Не забравяйте, че в началото на играта има само един ловец. При звука на свирката всички бягат и ловецът трябва да улови един от членовете на семейството си. Когато ловец улови някого, те продължават да ловуват, докато се държат за ръце. Когато станат 4, разделете ги на 2 групи от по 2. Когато само един играч остане неуловен, играта свършва. Който спечели, ще избере следващия ловец.